Предизвикателството, експериментът, истината. Предаването на Карбовски става предаването на Мариан Вълев. Смяна на местата. Здравейте отново сред рекламите. Сега всъщност ще ви обясня защо е целият този експеримент. Получи се вследствие на един наш приятелски спор с Мартин Карбовски, в който аз печелих облога и сега на него му се налага да застане съвсем искрено пред камерата, като интервюиран, не като интервюиращ. Нервен ли си, Мартине? Да. Нервен съм, защото е лошо. Искам само да добавя още нещо, че в момента тук сме не като журналист и актьор, а сме тук в качеството си на нормални, свободни хора, които имат право да кажат своята истина. Няма да се преструваме на умни, няма да даваме на рецепти на хората как да живеят, просто въпроси и отговори. Готов ли си да се разменим местата? Трябва да обясня ясно на зрителите, че това е експеримент, понеже на тебе много добре ти се получи в нашото предаване. Сега искам и на мен да ми се получи. След твоето предаване аз съм си спазил обещанието и 8 месеца не съм давал интервюта, така че в момента съм интервюиращ. Не давам интервю. Хубаво. Готов ли си? Разбира се. Трябва ли се сменя местата? Това профил ми е по-лошия. Това е като Веско Маринов. Той винаги иска да си сменя местата с него, защото си харесва само единия профил. Така, всъщност какво е предизвикателството? Предизвикателството е, че двамата с Мартин често разговаряме. Понякога сме на едно мнение, понякога на различно, но между нас винаги се казва истината. Готов ли си, Марти, да кажеш своята истина? Да бъдеш толкова искрен, колкото си искрен, когато сме само двамата. Да опитам. Окей. За да стигнем до същността на Мартин Карбовски, ми се налага да му задам първо няколко въпроса и избрах да подходя към него, така както като актьор подхождам към ролите, които играе. Тоест, да разберем нещо за характера на Мартин. Къде си роден? Аз съм роден в София. Има стотици спекулации къде съм роден. Аз съм роден в София, в майчин дом. Живял съм в студентски град непрекъснато и до сега. Имаш ли някакъв ярък спомен от детството си? Да, нямаше коли. В студентски град играехме футбол на улицата. Минаше автобус на половин час и ние си прибирахме топките и камъчета. Коя ти е любимата книга от юношеството? Няма такъв въпрос любима книга, защото аз... Коя те впечатли? Разчетох това, което може да ми се подигравате. Четох като малък на 6 години и почнах с малки абзаци от Митко Палаузов. Просто това ми попадна и нямаше кой да ми чете. Аз разбрах за детето партизани. Но това, което ме съсипа някъде на 11 години на едно скришно място, не сред другите книги, намерих Борис Виян. Обаче намерих не кой на Борис Виян, ами Сърца за изтръгване. И започнах да чета и да не разбирам и все повече да се объркам, защото това е книгата, не знам дали знаеш, Сърца за изтръгване, направена като дневник. Тя е изключително вулгарна и красива едновременно с това. И дневника, както върви януари, февруари, 12 април, после става янарил, после човек се едно започва да поудява. Така пише дневника, главният герой Жак Мор. И образите, уж френски, уж познати, уж мопасановски, уж нещо с френски имена, в един момент осъзнах, че нещо нередно се случва в тази книга. Примерно, разпъват на кръст кон или такива неща. Или тя държеше голите си крака, тя държеше ръцете си върху голите си гърди, но безсрамно държеше краката си разкрачени. Си пази си гърдите, па си ви разкрачил краката. Това е контрапункт. Това е изключително объркваща книга, особено за дете на 12 години. Тя ми причини всичко това, може би, което сами се случва. Плюс някои филми, които даваха в КВК. КВК беше кино-видеоклуб по Комсомолска линия в един блок студентски град, където пускаха филми, които никой друг не пускаше. Нещо като партийни прожекции, но бяха така уж свободни. Бяха и доста скъпи по 2, по 6 лева и такива неща. Там Боб Фос, Том и Джери, всички тези неща, които в един Трон, първия Трон, примерно. Може ли
Да се опиташ. Тогава нямаше и телевизия и тогава може да се чете. Да, помня това време. Да. А можеш ли да се опиташ да се върнеш 20 години назад и да се опиташ да си спомниш, около казармата, този период, и да се опиташ да си спомниш за какво мечтаеше Мартин Карбовски, какъв искаше да станеш? Този въпрос ми го зададе Слави Трифон, когато за първи път се срещнахме. Той видя новобранец, смисъл стажанта в каналето беше тогава и отидохме да вземем някакви сандвичи с него. Той се държеше много фриволно и свойски такова. Ти ви какво искаш от живота? И аз му казвам, искам да напиша 3 книги, има хубави книги да напиша. И спомням, че тогава той ми предложи нещо не лошо. Той каза, ти си пиши книгите, ама поне знам, че в си град пиете много лош алкохол, така тук можеш да работиш и да пиеш по-хубаво алкохол. Защото аз му казах, че да се пие част от писането на книги едва ли не, което не е вярно. 97-ма. 97. Съблече. Няколко момичета, моделки. Що го направи? На публично място. Това беше... Какво? Форма някаква на протест? Това беше опит да се покаже, че може да се мисли, че може да се прави нещо различно и че беше опит за форма на самоорганизация, защото то не беше просто показването на тези момичета голи, а беше цяла организация на цял конкурс. Студентите се явиха на доброволен конкурс, приличаш леко пародиращ конкурсите за красота. И тогава избрахме Лада Карагьозова. Студентите избраха в залата. В Вияз беше това. То беше по време на протестите. Изключително такова шумно време. И тогава избрахме Лада Карагьозова и тогава вече решихме да я съблечем. Мен ми е много красива тази снимка, която е в момента, защото тя показва първо модата, второ има в нея някаква историческа сексуалност. Тя не е сексуална, не е секси тази снимка, просто е много странна. Всъщност това, което ме интересува е, че тогава си протестирал, сега обаче не го правиш. Защо? Тогава не съм протестирал, тогава се бихме с полицията. Това имам си... Описахме го в Егоист, имам свидетели, имам няколко истории от това. Направо си отнесохме сериозен бой на 11 през нощта, януари 97. Защо мълчиш, човече? В момента, защо не протестираш? Виждаш какво става по улицата. Ти имаш мнение, имаш социална позиция, не си обвързан политически с никой. Защо не говориш? Не съм дължен да обяснявам, но явно се налага, защото това въпрос седи в кухините на Фейсбук някъде. От няколко години насам, като най-пътуващия, не се хваля, оплаквам се, като най-пътуващия човек в тази държава, журналист в тази държава, човек, който ходи по паланките, където никога не е стъпвал микрофон. От няколко години, може би, от последния мандат на Борисов, осъзнах нещо много неприятно. Аз съм този, който непрекъснато ругае политиците, ругае системата. Всичките ми статии са на тема... Те не са тема, те са създали цяла култура на оплакването. Значи, кой е виновен за еди какво си? В един момент постепенно и бавно и малко страхливо осъзнах, че може би до сега не съм бил прав. Бъди сигурен, че не ме е страх нито от политик, нито от човек. Аз те познавам, аз съм сигурен, просто питам защо. Семия тая, кой какво ще каже за мен и кой колко ще... Както виж, като имам проблеми някъде, аз просто се уволнявам, независимо от това какво ми коства. Но осъзнах от какво ме е страх, това е по-важният въпрос, защото човек си изпитва страховете си. Аз осъзнах, че ме е страх в някаква степен от общественото мнение. Това е като с остаряването ли с какво е, просто това си спомням да не те нарочат. В момента има хора, които правят проскрипции. Този не протестира, той е лош. Застава там. Просто оставяме го проскрипция, списък с граждани, които трябва да бъдат унищожени, трябва да бъдат наказани, нееми изгорени. Другия пък много протестира, то също е лош. И се започва едно велико разделение между тия и тия. Това го постигнаха политиците, те се гледат на кръв, те се псуват, ругаят, това не е никакъв език, това е точно това, което най-много мрази успях да дефинира последните няколко години. Непродуктивният разговор. Това е аз те псувам, ти ме псуваш, седиме, кръвясали сме,
И нищо не се получава. Ние Кочина не можем да направим по този начин. Това е първото нещо, което е феноменалното разделение между, ще го нарека условно, провинция и град. 2% умни хора, към които аз принадлежа, те протестират, надявам се, че принадлежа, мисля си, че принадлежа. И 98%, които ще ги наречем условно и обидно чалга, които не протестират и те се мразят жестоко. Тези хора са на път да се скарат фатално. Към това гърне, към този гювеч от тия двете съставки може да добавиме циганизация, етнизация, турцизация, външни влияния и някакъв огромен кошмар. Това е първата част, това е много страшно, което ни се случва в момента. Ние започваме да се мразим. Не без помощта, между другото, и на медиите, които създадаха една тоналност последните години. Те създаваха жълтата тоналност. Абе, знам те тебе. Чистото байгенемско знам те тебе. Второто нещо, което е именно това е непродуктивният разговор. Сега, на мене ми е ясно, като не знам дали на другите ми е ясно, но трябва да се каже на всички. В момента не се разделяме, защото имаме някакви български интереси, ти и аз. Разделяме се поради простата причина, че тук има изключително силно влияние и тъмна битка между двете сили. Това са тръбата на Русия и нежеланието на американците тук да има тръба. Всички тези неща, които ни се случват, по един или друг начин са продиктувани не от наш интерес. Не да се карам с тебе за нещо конкретно, не да постигнем нещо, не да се смразим заради нещо важно, заради идеал, пример. А това е защото едните неистово мразят и казват не на руснаците, не на руската тръба, а другите пък казват не, тия гадни американци, те пък такова. Разбира се, това е в много варианти. В интернет се изсипват изключително много пари, за да може да се повлияе по отношение на антируската и теза. Значи, руснаците са... Аз не ги харесвам много, но те са много зле с пиара. С автопиара, па съвсем са зле. Те не правят това, което трябва да се направи. Докато американците се изсипват тонове пари през... Наистина ще го кажа. Знам какво ще ми се случва след това. През неправителствени организации, които между другото в голяма степен крадат и евробюджет и европроектите. И се създава една нетърпимост. Едните псуват руската идея, другите псуват американската концепция и се разделяме така. Всичко се дължи на тия двете кули на омразата. Аз мога да ти кажа нещо просто. Никой не сяда и не се замисля защо мрази проекта Белене. Пишат срещу проекта Белене, примерно. Никой не се сеща. Не си задава въпроса, това предприятие. Ако то работи, ще изкараме ли пари? Ще изкараме пари. Кой ще го построи? Тук аз вече имам мой си разговор с Кириенко, шефа на Росатом, който казва, ние ще го построим, вие няма да давате пари. Надявам се, че не ме е излъгал. В този смисъл, когато дойде един турски инвеститор и иска да направи фабрика за баскетболни топки, всички му ръкопляскаме, режеме ленти. Като дойде и руски инвеститор, който иска да сложи тръба и иска да прекарват газ от тук, както направиха през Полша, примерно. Поляците също мразят руснаците. Но спуснаха Северен поток. Иска да сложи някаква тръба и ако това струва 3 милиарда, ако това осигурява работни места, ако това има смисъл от него за нас, защо да няма такова нещо? Защо приветстваме турски инвеститор, а пък на руски инвеститор му казваме не? Това аз не го разбирам. Задавам само въпроси. Не смятам, че съм достатъчно сведущ. Но съм абсолютно уверен, че американците не желаят и настройват така просто едни с други, настройваме цялото обществено говорене. Не мене, не тебе. Никой не се чувства директно включен така като ключе. Но трябва да се замислим наистина. Защо, като кажем руски капитал и веднага казваме мръсен, лош, гаден? Чакай бе. Когато става дума, ние сме толкова закъсвали икономика, когато става дума за руски, турски, американски, какъвто и да е капитал, да дойде, да влезе и да работи. Това ми е на мене тезата. Може и да не съм прав. Изключително подкрепям американците, когато става дума за война срещу Ал-Каида. Това е война срещу злото, категорично. Там са интересите на руснаци и американци съвпадат. Но тук специално на това парченце земя е майката си трака от идеята за шистов газ от една страна, американски посланник ми го казва, руснаците казват не, тук ще ви даваме така, един тръбопровод, пазиме. В тази война ние сме склонни да се самоунищожим. Ние сме склонни да се разцепиме и никой не гледа какъв е интересен. Пак казвам, руските пари мириш колкото турските. Защо Шишеджам трябва да работи, да не работи някакво друго руско предприятие? Къде е дразнител? Отвън? Някъде. Аз мисля, че ти разказвах, сънувах един сън. Дразнител, защото нашите политици са заели проамериканска страна и проруска страна.
Ние БСП се работят се... за руснаците, всички други работят за американците. Това е. Превърнахме ли си в България? Това е този сън, който сънувах, че вървя по български улици. Съвсем скоро мисля, че ти го разказах и не видях нито един българин. Влизах в барове, влизах в заведение, имаше само черни хора с тъмен цвят на кожата. България е необходима на богатите страни. А българите, дали са им необходими? Знаеш много добре какво имам предвид. Превърнахме ли България в един буфер, който да пази Западна Европа? Къде е дразнителя? Никой не може да ни унищожи. Има предвид това, което се случва в момента в Близкия изток. България влизат по 500 бегалци. Това не знам какво е. Нямам отговор на всички въпроси. Но аз съм сигурен, че никой не може да ни унищожи, освен ние самите, които искаме да се самовзремим отвътре. И то без резултат. Мисля, че проблема си е само в нас и в никой друг. Ако човек започва една гражданска война, не дай си Боже, той трябва да има идея да наложи поне някакъв Ленинов режим. Поне. Най-гадния, но да има идея какво да наложи. В момента нито едната страна има кауза, нито едната страна, нито другата има кауза. Не може кауза да ти е Русия, не може кауза да ти е шистовия газ. Не, това не е сериозно. Кауза трябва да бъде какъв ни е наш интерес. Обаче ние и от тук вече започва по-лошото. Това, че някой ни натиска, това винаги е било. Но тук се случва нещо много неприятно. Ще говорим после и за... Не, ние сега... Аз това искам сега да кажа. Ние не искаме да работиме за нашия си интерес. И тук има още по-лошо изречение. Не искаме да работиме въобще. Въобще повече аз не искам да обвинявам политиците. Реших един ден, преди една година беше, че не може политиците 25 години да са ми виновни. Освен това, те са функция на нацията. Те са функции на нещо, което се случва отвън. Турци да дойдат от някъде отдалече и да почнат да ни командват. Те не са бейове, които са ни наложени от падишах. Те са си наши тия. Политиците не са виновни заради разбития тротуар. Това го е сложил някой българин. Заради шахтата, която подскача колата и заради пътищата, които за нищо не стават. Независимо, че сега се радвам на магистралата. Това, за тези неща не са виновни политиците. Не мога да кажа ни червени, ни сини, нито предишни, нито царе. Просто ние всеки ден не работиме. Аз ги виждам. Излизам от София, защото в София има работа все пак. Излизам от София и виждам цяла една нация, която седи и чака края си. Казва, не имам работа. Тя се е циганизирала. Тя вече, преди само циганите казваха, няма работа, дайте ми работа. Сега всички викат, да. Работа, в един велик филм се казва, работа не се търси, работа се измисля. Всеки трябва да си измисли работа. Това е първата част. Никой не работи. И още по-лошото. Лошата новина. Никой нищо не е измислил. Освен работа, никой не изобретява. Фантазията ни е на пълна нула. Това, че нямаме научни фантасти, освен Любен Данилов баща, е друг литературен проблем. Но ние вече не фантазираме нищо, не измисляме нищо, не работим нищо. Аз съм един от малкото, знам, че сигурно в София и гледат, но не мисля, че по Discovery се гледа предаването как се прави. Откриваш как се правят разни машини, как се правят алуминиево фолио, как се прави. Истински алуминий се изтънява до 0,1 колко си от милиметър. Ето тези неща никой не ги мисли, никой не желае да започне да ги учи. Това да е интересното. Ние сме започнали да ядем абсолютно. И да серем. Непрекъсно. И това не искам да обиждам Пенка, защото я снимах и ми е жал за нея. Тя е жертва. Но не може всички да сме жертви. Ще минем и към Пенка, ще минем и към жертвите. Налага се да прекъснем за реклами. Ако все още ви е интересно, се видим. Точно сега да прекъснем за реклами. Добре дошли отново, дами и господа. За това ставаше дума. Затова аз съм на това място, а Мартин на това. Продължаваме с темата. България. Мечтите ти преди 20 години, реалността в момента. България е фикция. Тя трябва да бъде обичана и трябва да бъде защитавана. Защото всеки народ си има такава фикция, трябва да си я пази. Лошото е обаче българите. Това ти казвам, ще се върна преди малко преди рекламите. Не работят нищо и не измислят нищо. Няма да обвинявам повече политиците. Знам какво си натоварвам с това нещо, но аз обвинявам нацията. Аз казвам на тия хора, защо не бачкате? Защо не измислите? Защо не си намерите работа? Защо не си намерите две работи? Гледаш много в черно и бяло. Няма тук черно и бяло. От 20 години са седнали и чакат някой да ги прави. Те няма за какво да живеят и още по-страшното е, те няма за какво да умрат. Плюскат, чукат се, започнали са да използват наркотици, друсат прекрасно, особено младите, както се казва на село, и чакат да дойде да се снимат с някоя чалга звезда. Няма за какво да живеят и няма за какво да умрат.
Изгубихме се, брат. Изгубихме се. Любимият ми въпрос, който ти ми зададе при 7-8 месеца. Ти, парченце ли си от изгубеното поколение? Сега ти го връщам. Чувстваш ли си изгубен понякога? Без смисъл. Аз се губя непрекъснато. Без кауза. Най-малкото заради липсата на табелки, които в тази страна... Знаците ги няма. Продължи нататък. Защо се чувстваш изгубен? Защото ги няма знаците. Давай нататък. Не знам какво очакваш от този въпрос. Защо си изгубен? Аз в моята част, в моята къща, в моя живот не се чувствам изгубен. Аз знам, че трябва да работя всеки ден, след това да се видя с тебе, да пина нещо и горе до момент така ми върви. Добре, брат, защо не вярваш? Но като изляза от къщата си... години вярваше, а сега не вярваш. Какво се случва? Защо съм ти казал, че не вярвам? Какво не вярвам? Преди 15 години аз просто исках да работя за себе си и се надявах, че всички други ще работят за себе си и ще се получи. В момента това не е разединение даже. Всеки седи и чака в къщата си. Това разединение ли? Всеки седи и се е прибрал в къщата си. Докато живота ни минава. Цялото нашето поколение няма да... Това е една статия моя, поколение за заколение. Просто от трудности, от проблеми и от все едно живеем в външен кенеф. Едвам се движиш, едвам, като влепило си. Заради това и това поколение започва да му се обезмисля живота. И ако на 40 не си кажем истината, не се диагностицираме, не кажем кои са ни проблемите, това е най-трудното. Ще ти кажа кое е най-особеното при циганите, ще го кажа по най-расистския начин. Цигани не може да си дефинира проблема. Той има проблем, обаче не мога да кажа, това ми е проблема, така ще го реша, тук някой ми пречи, така да направи някаква схема, стратегия и тактика да си реши проблема. Цигани това не може да го направи. Той вика, нямам и пъшка. Това се прехвърли, вместо ние да ги десегрегираме, да ги обичаме, да ги прегърнем, да ги научим как да се решават проблемите. В един момент ние започнахме като тях. Ние не можем да си дефинираме проблема. Кой ми е проблем? Бойко или Станишев? Въобще не ви е нито Бойко, нито Станишев проблем. Проблема ви е, че никой нищо не бачка. Тия колкото и да крадат, ако някой бачкаше отдолу, ще да има пари за всичко. В момента тия отгоре не знаят как да съберат пари за пенсии поради проста причина, че никой нищо отдолу не произвежда. Ние сме един натурално стопанство. Единият произвежда, бабичката произвежда лук, циганина го краде. И така се поддържаме. Каквото остане за гражданята. Така се живее тук. Имаме, разбира се, няколко хубави примера. Имаме няколко хубави улици. И една малка част от сечка от околовръстното, където като дойде чужденеца, пуска се по нея и тя свърши се 2 километра. Подигравка е това. Дай ми нещо позитивно, брат. Няма да ти дам нищо позитивно. Ти идваш и ме питаш защо, питаш ме какво се случва. Аз повече няма да кажа срещу тъпите, изключително неприятни личности политиците. Те са виновни за всичко, никога повече. Това не може да се каже. Кажи ми нещо. Аз съм виновен за всичко. Аз трябва да се отиде да се каже. Не, аз познавам много добре саморазрушителния ти характер. Много добре знам, ти си склонен да се саморазрушаваш, търсиш като метафора го казвам. Казвам ти. Всеки трябва да каже, аз съм виновен за всичко, а не да вика моренце, биричка, ракийка. Това не може да продължава вечно. Ние сме потребители на айфони. Откъде имаме пари да купиме, не знам. Разменяме ги срещу чушки, сигурно. Може би така ни се получава. Но всички имат айфони в тази страна. Как така? Какво произведохме, че успяхме да го вземем? Исках да те питам нещо за това, в какво вярваш, обаче то тотално се обезмисли. И това във времето... Това въпрос. Не, аз вярвам в много неща. Но това е във времето, където аз пътувам от Слънчев бряг към Бургас на някаква доста разбита магистрала, но все пак магистрала. И каца някакъв самолет над мене, разбираш. Това е времето, където хората живеят толкова бързо. Всеки ден се променя технологията. Всеки ден някой нещо измисля, някой нещо свършва, направи. Завзема се територия от морето. Ние седиме и чакаме някой да ни бръкне отзад, да ни задвижи като кукли. Като кукли, куклен театър, чужд куклен театър. Това е абсурдно. Няма политик, който да е виновен за това. Мита, че сме трудолюбиви. Мита, че сме гостоприемни. Не знам тук да е минал пътешественик, да съм откраднали лаптопа и камерата. Не знам колко сме трудолюбиви, като ние сме тотално екстензивни, нищо не правим. И пак ще кажа, като гледаш на Discovery, хората в един гараж измислят нещо и правят мотор от нищо, от ламарина, ние с Диме викаме, дай ми пари. И великият лозунг на нацията. Не ми трябва работа, дай ми пари. Не търся работа, търся пари. Да, ние имаме такива поговорки, които са вкоренени в менталитета ни. Една от тях е
това е следващия ми въпрос. Ще продължим да говорим. Тая поговорка, преклонена глава, сабя не е сече. Чувал ли си? Тя няма отношение в случая. Ние в момента няма кой да ми сече главата. Има отношение, защото аз не съм толкова негативен като тебе. Когато видя всички хора на улицата протестират, едните за една кауза, другата за друга кауза, и когато знам, че последните 44 години, в които съм живял, не съм виждал такива неща, аз си мисля, че нещата се променят у нас. Аз стигам до радикалност. Когато има на площад Таксим сблъсък с танковете, студенти срещу танкове, аз казвам, това е енергията на нацията. Това, когато има хора на улицата, аз казвам, да, слава Богу, това е енергията на нацията. Слава Богу, така е. Но в случая тая енергия има един много важен въпрос и трябва да го задам аз, защото никой не се ще да го зададе. Съжалявам, ще се надуя. Въпросът е от една единствена буква. И буквата е Е. Какво от това, което правите? Къде отива това, което правите? Всеки път питам това, който прости и който не прости. Какво от това? Е. А сега станал ми е тик да казвам Няма отговор на въпроса Е. Защото утре ще ги заменят едните с другите. И тогава пак ще излезе някой да протестира. Много ясно. Защото парите пак няма стигат, защото никой не работи. Много ясно. Това е простото. И когато някой се намира на някакво островче, където горе се получават нещата като мен и тебе, той трябва на всяка цена да види отвъд това островче. Не да седи самодоволен. Трябва да се ядосаме. Трябва да кажем нещо, което трябва да стане нещо като лозунг, идеал. Без компромиси. Без компромис трябва да се тръгне. Залентяйте към шици, разбираш. Трябва да се върнем 100-200 години назад, когато Дикенс е възпитавал нацията, английската. Без компромиси. Всичко правим с компромиси. Всеки ден се сблъсква с компромиси. Ами, какви политици, бе, пиче? Една жена идва при мен и ми казва: господин Карбовски, отървете ме от плъховете. Навсякъде ми говорят за Станишев и за Бойко Борисов, а аз имам плъхове в къщата. Трове ги, те ви ядат, една червена отрова им давам, и те ви ядат червената отрова и продължават да живеят. Плъховете като метафора на българите. Какъв Бойко е виновен за плъховете, какъв Станишев е виновен за плъховете? Жената има проблем с плъховете. Защо се фиксирате горе, непрекъснато горе, а долу какво става? Казвам го, има право да го кажа, защото последните 20 години аз съм този, който усуква един сноп светлина надолу да снима обикновените хора. Да снима точно тези, които наистина са най-закъсали. И за тази закъсация не винаги са виновни институциите, макар че държавата не работи така. Но ако се стегнат хората, може да си помагат и взаимно. И това се случва тук, като обявим някакъв проблем. Окей, ти си преминал на един друг етап, на друго ниво. Вече не обвиняваш тези, които стоят извън България и поставят България под натиск. Нещо, което аз правя, знаеш много добре. Не обвиняваш политиците. Нещо, което всеки ден трябва да се обвиняват политици. Всеки ден трябва да им се казва: ти си... Обвиняваш само себе си. Всеки ден трябва да се казва: ти си откраднал това, ти си откраднал това. Ти знаеш какво обаче става, когато правиш разследване за политик, кой какво е откраднал? Никой не иска да говори. Никой не иска да каже нещо. Що не дойде някой, който знае нещо, кой какво е откраднал, и дойде да го каже? Добре, братле, окей. Отговори ми на този въпрос тогава. Защото говоря български. Аз останах, защото говоря български, нито немски, нито руски, нито английския, нито сърбо-хърватски ми става, за да мога да пиша. Ми се пише. Останах, защото ти разбираш, 90-та година останах, защото мога да си говоря свободно, защото след 90-та мога да говоря свободно. Заради егоист, макар че там мизерствахме, беше в началото, беше може би нормално. Заради радиото, заради всички, които ми даваха работа. И заради това, че мога да... Защо да не остана? В смисъл, някой иска ли да ме изгони? Аз смятам, че тук може да се случи нещо много нормално. За 4-5 години хората да почнат да бачкат и да почнат да се случва нещо. Може да стане. Протестираш ли срещу България? Аз не протестирам срещу България. Това ли ме питаш? Да, сега в момента тук. Протестирам срещу българите. Категорично, безусловно, срещу всички, които не знаят какво искат, държат се като жена. И преди време бях написал: тази нация се чувства безсмъртна в момента и прави грешките на един тинейджър. Тя все едно сега е видяла свободата, мина през напикаването и усирането на 90-те години. Сега вече е един тинейджър, който още не знае какво иска. Още не се е научил на работа и няма кой да го научи. И общо взето е като цигане, което или ще се изпедерасти на гарата, или ще стане просяк. В глобален международен мащаб, ако искаш. Ние сме в тинейджърска възраст, която не знаем какво искаме. И ако приемем, че метафората може да продължи, че сме момиче, тинейджър, непрекъснато могат да ни засилват така. Всеки може да ни засилва.
И всеки вика, защо си толкова негативен? Аз съм негативен. Вижте Северозападна България. Това е негативното. Вижте как говорят хората. Какво мислят те. Това е негативното. И най-негативното пак ще кажа. Не ми трябва работа, трябват ми пари. Да го духате. Няма пари. Не може да се случат парите без да го произведеш. Няма как да стане. Как стана това нещо? Говорихме за Северозападна България, говориш за културата на българина, която лично за мен е в основата на всичко, което ни се случва. Как се завъртяхме в този магиосен кръг и се получи, че всъщност навсякъде, където погледнем, има чалга около нас. Идеалите ни се промениха. Концепцията ни за живот се промени. Кой е виновен? Медиите, хората като нас, които би трябвало да провокират другите към една по-висока виновен е страха. От към политиците аз мога да ги обвиня в едно единствено нещо в момента. Това е страх. Политикът няма да дойде да каже на българина работи, той каже, ще оправя. И оправя само себе си. Ето то, кога с твоя екип го подготвихме. Аз не виждам песимизъм специално в тази картинка. Това е доста обещаваща картинка. Това ни заобикаля? Да. Ако сме решили, че това не е култура, това нямам нищо против. Аз също нямам проблем, че това е работа. Виж, аз също нямам проблем с това нещо. Никакъв проблем. На мен проблема ми, че всичко е само това вече. Разбираш? Няма духовност. Това е проблем. Това е моя проблем. И как се случи? Защо? Кой трябва да възпитава тия неща? Медиите. Да имам ли вяра лично аз и ти на медиите? Можем ли да имаме вяра? Значи, трябва да ги изреждам по домовата книга. Според мен първи е виновен социализма като строй. Начинът да се скатаеш, това от казармата го знаеш. Да се скатаеш, да откраднеш, да гепиш, да се задоволиш с малко. Най-страшно. Задоволиш с малко. Виновна е църквата. Църквата е виновна изключително за това, че тя не се появи като една полска църква, като унгарска църква по времето на социализма. Тя се кри, в църквата живеят педераси и това е поминък за много хора, които нищо не работят. Търтясват. Това е жената. Ще кажа се, не имат за женомразието, аз си мисля напоследък, жената, модерната, която има възможност, тя ражда едно дете. Не модерната, ражда 8 деца. Не ме е страх, че кожата ще покафене. Бъдещето на човешката кожа е кафяло, цитирам някого. Но защо една жена бяла жена ражда едно дете, а пък всички черни раждат 9? Защо? Не мога да разбера. Хора в София, хора с възможности. Защо ти и аз сме така? Защото ни е страх. Всичко това ни е страх. Политиците ги е страх да ни кажат да бачкаме, а нас ни е страх да пофантазираме и да направим нещо, което никой не очаква от нас. И най-лошата е да измислим топлата вода. Всеки ден някой нещо измисля на тази планета. Всеки ден 5 милиона човека измисли патентоват нещо. Творчество. Да, дори да измислиш някакъв театър да измислиш. Идеята е, че тия неща не са стимулирани. Аз за това ти говоря. Как мога да повярвам аз на някой? Защо те стимулират? Кой? Ето това, ти сега ми говориш като българин. Няма да те стимулират, бе. Сам ще се стимулираш, ще се мъчиш. В менюто на този живот на българите, сега някой е написал ще бъдете щастливи. В менюто това го няма. На никоя нация го няма. Не може в менюто да пише Господ Бог, менюто ти дава, като се родиш, ще бъдеш щастлив. Как така ще бъдеш щастлив? Брат, не ме оставаш да ти задам един позитивен въпрос. Цялата женска концепция във Фейсбук. Кой ще ме направи щастлива? Цялата нация крещи. Кой ще ме направи щастлива? Никой няма да ви направи щастлив. Ще ви изчукат и ще ви остават. Това е. Как така ще ви направи някой щастлив? Сами ще се направят щастливи. Сами хората трябва. Моля те, кажи ми. След 10 години имаш ли прогноза за нацията, за България? Имам оптимистична прогноза. Смятам, че ще се отцефери и ще се стегне. Защото иначе всички сме в канала. Как бе, братле? Как? Ето като така, осъзнаваме вината дълбоко в себе си. Ще се диагностицира, ще си дефинира проблемите и ще започне да ги маха един по един. Ще махне този политик, ще махне другия политик и ще остави някой, който работи. Син червен, абсолютно ми е все едно. Най-добре да е без цвета. Ама няма ще дефинира и собствените си проблеми. Защото в един момент ние започваме да толерираме изключително много престъпниците. Това ми е на мен работата и аз ще го кажа с отвращение. Всеки ден виждам как жертвите страдат в пъти повече от наказаните престъпници вече. На педофила 3 години условно. Изнасилил майка си, тя била онкоболна 3 години условно. Какво ви става? Какво ви става? Това е пак нямането на критерии и незнание какво искаш. Остави го да живее. Защо да разваляме неговото семейство? Той е убил 3 човека с колата си. Ами ти, който убил с колата си. Всеки ден виждаме огромна несправедливост. Това е, може би оттам трябва да се тръгне.
всеки ден трябва да се борим за някаква малка такава несправедливост. Както искаха да вземат една момиче, да го пратят в Америка да го съдат и не го дадохме. Ето нещо такова е. Не знам как да продължа ти обезмисли всички въпроси, които исках да ти задам. Всъщност, виждаме истинския Мартин Карбовски. Аз го познавам прекрасно, тъй като сме приятели. И това беше идеята, той да седне тук и да говори. Има нещо друго. Аз не искам да бъда нелюбезен към гостите си. Не искам да ги нападам, защото първо, че се плаче жестоко от мене, някой ми създава лоши имидж, жълтите вестници. И второ, не желая някой да седне срещу мен, аз да му кажа, бе, ти си педерас. Не искам, ти си ми гост. Ако искаш, излъжи ме, но имаш право да говориш. Волтариански имаш право да говориш. Какво искаш да вярваш? Затова сега ми е по-приятно да съм тук и вече искам някой да ме пита нещо, не аз да задавам въпросите. Не, това ти е работата. Искам да вярвам, че всяка малка несправедливост ще почне да буди българите и те да скачат и да викат не може така. Не така. И да кажат без компромис. За това без компромис звони. Да няма... Одея си забрах мисълта. Жертвите вече нямат права наоколо. Ще го дам по най-съседския вариант. Някой си изсипал на площадката на стълбите боклука. И аз му звъна и му казвам, пич! Вечерта му звъна, прибирам се късно от работа. И му казвам, пич, защо това е тук? Чалги, малги, опитва се да превърне кооперацията в Студентски град. Ясно е сега. Трябва да се бяга оттам, да се емигрира от Студентски град вече. И той казва, нямаш право да ми звъниш в 11 часа да ме притесняваш. Майка ти мръсна, ти погледни как си изцапал. Дошъл си от село, няма значение от кое село, сигурно е велико село, но дошъл си от шибано село и си разфърляш боклука пред вратата и аз нямам право ти звънна ли? Аз трябва да те набия. Без компромиси. Компромиси. Къмшици, исках да кажа. Къмшици за всички, които правят това, което не трябва да се прави. И то е много ясно, кое не трябва да се прави. Не трябва да се цапа, не трябва да се краде, не трябва да се лъже. Ето тук църквата трябва да дойде да каже, тия имаше 10 правила. Господ не е казал, моля ви се, вижте, тук това са предложения. Той е казал, това са заповеди, мама ви мръсна. Мечтаеш ли? След всичко, което изговори, мечтаеш ли? За какво мечтаеш? Аз ще ти кажа за какво мечтая и това абсолютно категорично е свързано с мястото, където живея. Аз не мечтая да отида на друго място. Аз не искам да почивам. Мен ми е велик кумир Кристо Явашев. Никога не си взима отпуска този човек. С Жан-Клод никога да се на море, колкото да опака от морето. Мечтая с добронамереност. За продуктивен разговор. Да сядам с един българин, той да не ме псува веднага. Да не ми измисля нещо, прочетено на жълтата преса. Както казваше, кой каза, Ицо Хазарт ли каза, целият му свят е съставен от мнение от вестник, който струва 40 стотинки. Какъв човек си ти? Добронамереност. Очаквам добронамереност, защото всичко това е в момента, което ни се случва, е тотална невиждана омраза. Това е къв си ти бе навсякъде. Да, тук сме на едно мнение с тебе. Кажи ми последно, за финал. Искаш ли да кажеш на някой нещо? На когото? Какво искаш да кажеш? Дефинирай го. То е много е двояко. Не може да се каже нищо на българите в момента, защото те са на улицата и всеки, който им казва, едва не иска да им се скара. Не съм искал да се карам. Да им се тросне или да ги яхне. Така че в момента се отправят послания към една среда, която не приема послания. Сама си ги ражда, сама си ги върти, не приема лидери. Това не е толкова лошо, но пак ще кажа, че до никъде не води. Така че аз няма да кажа нещо на българите. Какъв съм аз, кой съм аз, нямам това самочувствие. Но със сигурност моите очи и моята камера не лъжат онова, което виждаме. Не мога да го извърти картинката, не мога да извъртиш така, както и да монтираш. По-красиво не може да стане. Винаги става това, което е. Това, което виждаме. И това, което ви показвам, последните 10 години започва да гнои, да бърдясва като мъртвец и да се увеличава. Като мръсна пяна започва да ни залива. Ще кажа на богатите българи, ще кажа на те, които мислят още, че не могат да се скрият в едно красиво мутренско или бароково гето или в модерните си къщи за 2 милиона евро. Къщи се продават в България. Абсурд в гетото. Че това ще ги залее. Че някой ден всичко това, което в момента позволяваме да се случи
и идва отдолу нагоре, не отгоре надолу, повярвайте ми, ще дойде и ще почне да живее под терасата ви. Всеки проблем, който не решавате като циганите, примерно, ще дойде да живее под терасата ви. Всеки проблем с пенсионерите и демографски природ ще дойде да живее под терасата. Под терасата на детето ви. Защо махате главата на нацията? Трябва да приключваме. За съжаление, нещо за финал ще кажеш ли? Ще кажа, че трудно се говори на трезво. Дами и господа, това беше Мартин Карбовски. Добър, лош, прав или не прав, преценете вие сами. Благодаря ви много и Господ да пази България.